И здравейте хора! Аз съм Gameplay България и това е епизод 4 на нашето оцеляване. Добре, значи трябва да изпечеме златото, което намерих. Тук какво ще става да пече шарена и аз ще остава тук айрон да се пече. Тук с мен са Кора 223 и Dark Block. Кажете нещо, Оня се хили пъти, той като... Тук съм. Добре, значи... Така... Почни ако искаш наново. Защото бях до оттатък. Няма нищо. Така... след това... намерихме... Хорът беше Кой намерил... левел сте? А? Кой левел сте? Аз съм 7. Ого. Ти? 29. Врачет ми даде неговия меч, огнен аспект, острота, наказание 3, нечепливост 3 и аз дадох целих $16. А? Омага, кога първих 40 чак, сега па съм спечелил постижение време за копане и обновяване омага. О май. Но ма кефът те стъпала, знаеш кое е бързо по тях? Питай с кой сте ги направили стъпалата? А? С Андрей, с Dark Blocks. Копаеш ли още? Аз ли? Не. Аз си таковах в тази ляска. Диамант. То колко бързо ги намират тия диаманти. Човек, пусни си F3 и гледай на колко метра си. То къде се гледаше? Лай, е това. Чакайте за малко. На 10 000 метра намери дай. 29 левел не мърдам. Диаманти. А ти къде си? Това е. Не тървам. Всъщност те, защото съм за тебе. Зад тебе съм. Аз загубих тук, може да и при някой да се телепортна. Това ще е на мен. Аз знам къде е. Те ради изчезна. Аз мисля, че тук. Ето се тук. Или къде изчезна? Копая. Ника. Значи аз ще ти пратна. Се пишат. Иде. Тук има някакъв криз. 0. То намерил равин. Къде го намерил? Кой бе? Това е равин, бе. Аз ли бе? Да, ти си намерил равин. Да, знам, така си копах. Ти си много надолу, па ми преча горе. Много странно. Човек до тебе има лава. Защото щупих едно купче и видях. Махай съм там. Иш, айрон. Айде, дай да те стана 300. Аз съм... Ти си под някаква вода, човек.
ти не ли запуши, бе? И нали да те откопая? Какво ми ти кажа? Само си играя. Вика, не пикай, аз само си играя. Аз ще купая самичка. А ти тъпавец. Добре. Няма Няма да 4. се бутиш като циганче на бафо. Не бъде на мене! Мене! Не си. Ти така правиш диаманти. Да, то верно на мен. Къде е Вен? Не грешно. Не, Шарн. Тя може да намирате диаманти, аз не. Ами аз като почнах първи Майнкрафт, човек. За първи път почнах да игра. Какво съм нищо съм правил, че съм крътил. Крътил миски. Пуснах лава, да знаете. 8 диаманта и след само да се намеси, че от този той ми се прижилиха това. Кълките. Али, дай те стана 30 лева. Кой ще намери едно даймонд? И трябва да стана 30 лева. Кой има храничка? Аз мятам 8 диаманта. Кой ги... Аз! Аз. Диаманти! Секция, нали? Не. Ще ти покажа клипа и ще видиш. И 12 диаманта от копаене. Опа. Сори, брат. Няма нищо. Вчера свит. Бараче Ай, да до не... вас има редстон, до вас има редстон. Го ли виждате? И та не... Хора, като ви казвам, аз съм детектив, знам къде коя вода има. Ред... 30 левел съм. Хайде Хайде, 16. хайде да съм. Ето ги, дълъг е. Кой иска да вземе? Аз? Да, почупен. Аз нямам да вземем само една айрон. И аз имам само една. Добре хора, това беше за този епизод. Довиждане.